Левски. Бате, кой е този нео герой? Левски, мило братче, се нарича той. В робство и неволя беден се родил, но сърцат пораснал малкия Васил. Имал глас на славей и урлов замах. На целцата родни спускал се без страх. Неговите думи вдигнали на крак беден и заможен старец и хлапак. Ободрил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода. Но узнал султанът, побеснял от яд и потеря пратил след юнака млад. Крили го дебри, пещери, скали, пазили го хора, зверове, орли. Ех, братле, расти ми, бързо порасти, смелостта на Левски да добиеш ти. На смелчака, братче, всеки сторва път, смелите с ракети утре ще летят. А сега следва изпълнение на индивидуалния участник Христина Васева от Мало село. Моля за вашите аплодисменти. След тежа COVID, не вярвах, че съм жива, но сега съм тука за прекрасното семейство. Йордан и Галка да са живи, здрави, най-щастливи, всичките, които присъствате тука, добре дошли. На патриотична основа сме днеска. В утрото на светла ера, с факела на нова вера, идат бодри ескадрони и в устрем горд и набег смел. А на тях, кът хищни птици, кът настърхнали орлици, пущат се. И времето лети, летат и ескадроните, и всичко на прекрасните години. Годините никой не забравя, Левски. Жив и здрави да сте вие, на които е светлата бъднина сега. Скарали ми се, сна и зълвати адвенките, Сната вика, я съм порна. Зълвата вика, я съм порна. Ай да питаме комшията, он че ни каже, нема да лаже, кого я ответе погарна. Абре комшио, наш побратиме, кого я ответе погарна, кого я ответе погарна. Сната вие, пролетна роса, каде што падне, се че поникне. Зълвата вие, есена слана, каде да падне, се че попари. Грамота и плакет за участие даваме на Христина Васева, село Мало село, община Бобов дол.